Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, на вниманието ни отново е доклад относно законопроект за допълнение и изменение на наказателно-процесуалния кодекс, внесен от Красимир Ципов и група народни представители, приет и на първо гласуване. Въпреки нашите протести на съгласие, и не само нашите, на цялата юридическа общност, включително и на Висшия съдебен съвет. Целта на законопроекта е да представи механизъм, с помощта на който да бъде разследван главния прокурор. В усилието си вносителите са създали нова процесуална фигура – прокурор про разследването срещу главния прокурор. Нека се опитаме да разберем това правно новаторство и се помъчим да разберем, що е то прокурор про разследването срещу главния прокурор и дали не е поредния Франкенштайн в правната наука, роден от управляващото мнозинство. Дали той е способен да реши задачата, за която е създаден. За да си отговорим, трябва внимателно да изследваме предложения законопроект от ГЕРБ и потърсим в него отговор на следните въпроси. Кой го предлага, как се избира, как ще разследва и в кой съд ще се внасят обвинителни акт срещу главния прокурор. Отговорите на тези въпроси са крайно незадоволителни и рисуват един магистрат, само единствено прокурор, предложен от прокурори и след края на мандата си се връща отново при колегите си прокурори на подчинение на обекта на своите разследвания. Магистрат, който ще възлага процесуално-следствени действия на следовател при специализираната прокуратура, която е на подчинение на главния прокурор, а един от заместите му е и шеф. От кумова срама сте предложили да отпадне разпоредбата на член 139 алинея 2 от Закона за съдебната власт, даваща възможност на главния прокурор и неговите замести да могат писменно да отменят или изменят актовете му. Това е на практика е признание от вносителите, че именно тази разпоредба прави зависими прокурорите в България от волята на главния прокурор или неговите заместници. Защо тогава не предложихте алинея 2 на член 139 да отпадне и по отношение на всички прокурори, а само по отношение на разследващ на главния прокурор? На следващо място, нима има наивни, който може да допусне, че прокурорът по разследването срещу главния прокурор, въпреки гръмката си титла, има капацитет нещо да направи, за да постигне целта, за която е създаден. Изводът, уважаеми народни представители, е очевиден. Не искам да използвам италианския термин и затова ще кажа простичко. Кръгът на солидарността и взаимопомощта между прокурорите се затваря с тези предложения. Ако искате действително независими, изпълнени с гордост от работата си прокурори, които да преследват унищожаващата народа ни корупция, ги освободете. И не предлагайте решения, целящи единствено и само да съхранят статуквото. Не предлагайте на практика поредната бърза писта за кариерно развитие на следователите от специализираната прокуратура, защото на практика точно това правите. Благодаря ви. Благодаря. Реплики? Други изказвания? Изказвания?